2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Една минута за фокусиране, подготовка. Напълни се, подготви и когато си готов, ми даваш знак и аз пускам време. Готове. Имам време, повече ще придвижвам. Флешком, за да ги изравним. Okay. Добре, изпразни. Добре, прибери празно в кобура. Време 62:29. Попадения. Гри от дупки. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Има ли някой, които не ги виждам? Не. Добре, колко казахме? 19. 19 плюс. Това го оставяме като много близо. Браво.